искаш и вместо да си... Ненчо, вместо да си отваряш прозореца и да поздравяваш до вечера Краси, искаш и да пуснем малко, което да е поздрав от това готино нещо, което бяхте направили много музиканти, а ти разкажи, защото други твои колеги пеещи правят подобни неща. Събират се, един пее една фраза от песен, друга, но при вас са музиканти. Виждат ги сега зрителите. Да, ами аз да поразкажа малко тогава. Това е една прекрасна идея на диригента маестро Левон Манукян, с който работим последните няколко години много активно и правим концерт с спектакли. Имаме два вече направени, които сме пообиколили България. Предполагам, че след пандемията и след карантината ще продължи тази обиколка. Хората много добре го възприемат този формат, който ние така сме замислили и сме направили заедно. Той се сети, че в тази обстановка, която сме в момента, супер странна, аз се свързвам като все едно сме в матрицата и ще се будим от този сън, дай Боже, по-скоро. И сме изпили другото карче, не синото, не червеното или обратното. С него решихме да направим нещо интересно, нещо ново. Знаехме много добре, че вече е изпробвана тази опция хора да се свързват през с физически средства вкъщи и да пеят заедно. Но толкова много музиканти, значи ние сме 18 човека в това видео и в този проект. 18 човека, 17 от тях музиканти, страхотни от къщи с инструменти и аз съответно си изпях моята партия на Суей, едно прекрасно парче на Майкъл Бубле, което много харесвам. Има музиканти, две дами са от Германия, една музикантка от Италия и всички други от България, разпръснати от всички филхармонии, Разград, Бургас, Враца и така стана един много интересен проект, който се изпълни много трудно технически. Но пък стана хубав, за което благодаря на Левон, че даде тази идея и инспирира целия процес и се занимаваше предимно той с техническата част по обработката на всеки един инструмент, всеки един достига на живо в къщи. След това се наслагват един по един, за да може да се получи, защото симфонична музика доста по-трудно се балансира и се смесва. И това трябваше да се случи за много кратък срок. Смятам, че се получи нещо много хубаво, много истинско. Нека да е поздрав днес за всички, които като вас с Краси имат рожден ден. С най-голямо удоволствие да отправя да го към всички рождени. Питам Ненчо. Питай го нещо.